Един от първите проекти, реализирани с Техноклас, е управлението на Ижорските заводи Санкт-Петербург, Колпино. Това е 90-97 година. За да е ясно за какво говорим като мащаб, този завод е 26 000 човека. В него се произвеждат атомни реактори, атомни подводници и в него има един завод за ескаватори, такива ескаватори, който е 6000 човека. И проектите бяха ориентирани именно за този завод от 6000 човека за производство на ескаватори. Може да се каже, че основата на Техноклас като ERP система бе създадена в рамките на тези проекти от 90-та до 97 година. Веднага след това и се започна проекта в завода за тежко машиностроене в Радомир, които, виждайки резултатите от Ижорските заводи, а Ижорските заводи за тях бяха така познато име, и фактически от 1997 година започнаха да работят в Техноклас. В зависимост от промените в ръководството се променяше и степента, мащаба на използване на Техноклас. Те продължават да работят в Техноклас. Друг такъв мащабен проект е Криогенмаш. Това е предприятие на 10 км от околовръстното на Москва в Балашиха. Те произвеждат криогенни установки. Това са въздухоразделителни установки. Едно изделие си е цяло здание от метал. При тях снимките са от работата на технолозите след внедряване на системата в 2002 година. Ефективността на работа на технолозите се повиши 2 пъти. Това като тяхна оценка за резултатите. Спарки Русе е завод, който произвежда метални конструкции за транспортното машиностроене. Там проекта започна 1999 година, естествено. Продължават да работят в проекта, Това е типично машиностроително предприятие. Те използват за управление на склада за предзаваръчния склад, там където идват детайлите след разкроя, използват стационарен терминал за прихода в склада и мобилен терминал, с който четат кода на цеховия ордер за заварка. В терминала си изписва спецификацията за този ордер за заварка, какви детайли трябва да бъдат комплектовани. Склададжията чете баркодовете на ордерите, които са складирани, за да потвърди тяхното намиране и като се комплектоват, се прехвърлят в заваръчния цех. Малко след това бе реализиран проекта в Спарки Ловеч. Интересното е, че до този момент те използваха американска система за управление на производството BIPEX. Решението за преминаване от BIPEX към Техноклас, за физическото преминаване, директора взе след като видя получен огледален образ на плана, който е планиран в BIPEX и в Техноклас, абсолютно идентичен план. При това 3 пъти по-бързо от времето, което те губеха за планиране в старата система. Това е част от складовата система, но тук интересното е
Фигурата на този колега, Анатолий Иванов, се казва. От 2004 година собствениците му възложиха да промени начина на планиране и да намали оборотните средства. В течение на 6 месеца той променя параметрите на планиране и след 6 месеца бе отчетено 25% намаление на незавършеното производство, 30% намаление на материалните запаси и 4 милиона евро бяха извадени от оборота. Собствениците му подариха Peugeot 408 и го назначиха за първи заместник директор на завода. След това стана и директор. Но заслугата е изключително негова. Техноклас в случая е използван само като инструмент. Още едно интересно решение в рамките на Sparky е управлението на инструменталния завод. Планирането на инструменталния завод, производство на инструменти и екипировка е в пряка зависимост от основното производство. Технолозите на етапа на проектиране на технологиите имат опцията да поръчат към инструменталното разработването на нова екипировка. На базата на плана на основното производство системата планира кога ще свърши ресурса на екипировката и съответно планира възстановяване на тази екипировка, след което се управлява самото производство, влиза в инструментален склад и попада в основното производство. Това, което виждате тук, това е директора на инструменталния завод. Той показва как управлява производството с техноклас, с бар-кодове на операциите и бар-кодове на работниците. А това е собственика, това е чех от Украйна, мисля, че има и неговия пример, който, запознавайки се с техноклас предварително за проекта, каза, че като тип производство инструменталният завод е най-близко до него и най-детайлно се запозна с него. Арсенал, също мащабен проект. Арсенал е 9000 човека, 12 завода, работят изцяло в техноклас. Сложната иерархия, сложната административна структура на управление на предприятието беше моделирана като управляваща компания, а отделните заводи като производствени модули. След това, след време, преминаха към централизирано планиране и управление като едно единно цяло, а не като управляваща компания с модули. РКК Енергия е един от най-интересните проекти. РКК Енергия, това е завода за космически кораби на руснаците в град Каральов. 3 години изпълнявахме проекти за този завод. И най-интересният от проектите беше управлението на цеха, главната сборка, там където сглобяват космическите кораби преди да бъдат закачени към ракетата. Интересното в това решение е на базата на технологичния маршрут за монтаж, системата строи схемите на паралелно последователно изпълнение на операциите. Цвета на операцията показва комплектоваността на операцията с материали и детайли и съответно диспетчерът на цеха чрез този модел пуска в производство и от една страна, от друга страна отчета на производството в цеха отбелязва на схемата изпълнението на съответната операция. Завод за метални конструкции Кливер, това е в Калининград, завод, който произвежда платформи за морски сондажи. Не голям завод,
много интересен и там най-голямото предизвикателство беше, понеже основната операция, която се изпълнява в този завод е заварки и когато има голям проект, техният ресурс е недостатъчен и те привличат предприятия подизпълнители, които идват на тяхната площадка и участват в производството. Чрез планирането на Техноклас се визуализираха резултатите. Синьото е по дни при изпълнение на проект, по дни какъв ресурс в този ден е нужен за производството и синьото е ресурса, с който разполага предприятието, примерно от 500 единици. Към него е добавено до още 900, т.е. до 1400 единици. И по този начин ефективно се управляват отношенията с подизпълнителите, се казва кога какъв ресурс е нужен. Интересно е графиката, която се получава, която дава зависимост между броят на, т.е. влаганите пари като разход към подизпълнителите и паричния финансовия ефект, който се получава от тяхното участие в производството. И ето тук е точката на насищане, т.е. от тук нататъка и да продължат да привличат производствен ресурс и да харчат пари за производствен ресурс, той няма да им донесе финансов ефект в проекта. КПО стандарт в Киев е едно малко предприятие, 35 човека, произвеждат съчмено-винтови двойки. Виждате, отчитането става по маршрутен лист с баркодове и баркодови картички на работниците. Вземаме стомана. Те започнаха 2001 година, но спряха някъде до ниво подготовка на производство и складове и след 2-3 години пък форсираха, за да максимално да обхванат, максимално да усвоят проекта. Те произвеждат дървообработващи машини, едно много успешно предприятие в Силистра. Отчета на производството им е в два варианта. Един е с стационарни терминали и баркод скенери, а другия вариант е с мобилни терминали, които са в ръцете на ОТК, когато ОТК приема изпълнението на операция върху детайлите, сканира от маршрутния лист кода на операцията, на детайла и кода на работника и по този начин въвеждат отчетите за производство.